имал ли си такива боеве, чисто момчешки, чисто караници, псовни, да си правил мизерийки и така нататък? Ами, случва ми се като малък да правя някакви проблеми. Сега ходил съм по районите няколко пъти, ама това са си нормални работи. В смисъл, са нормални, не бих казал. Не бих казал, че са нормални, но в моите очи е по-добре да хода в районото, защото съм се забил, отколкото за това, че съм продал наркотици или нещо такова. Да, Защото за мен наркотиците са... Аз съм супер против тия работи, защото повреждат мозъка, ценностната система на хората. Примерно, повечето жени след като са правили някакви работи, казват, аз бях под въздействието на кокаин, на марихуана или каквото и да е там, но никога не казват, нали, примерно, просто ме сърбеше и исках да го направя. Да. И Хората се оправдават с тях. И с алкохол, и с наркотиците. то оправданието като гъза всеки го има. Това винаги го казвам, че всеки го има това нещо, защото нали, винаги може да се измисли оправдание, но ако трябва да се избира между наркотици и побой, предпочитам сина ми да го вада за побой,